Кой ще кара? Аз ще карам. Искам аз да Не, аз ще карам. Искам аз. Той ме чуе в мене. Какво стана? Как ми се отваря капака на това, бе, брат? Най-долу вляво. Ма няма. Я една отвирка, бе, брат. Ма няма ръчка, бе, прост човек. Чай да видим, бе. Я питай чат GPT, брат. Айде. Какъв модел е този рам? Рам модел TAF. Ръчката е под волана. Тук по средата трябва. Как? Ето е, добре, хубаво. Сега камери. Как? Кумба, сега ще разберем дали ти е здрав мотора. Ако не мръда, не мръда. Абе, ти си по-къс, Ето. бе. 3, 2, 1. Няма искра. Нямаш психика, дай на бат. Как? Дай ключа, е луд. Окей, let's go. Как? А те го отварят отвътре ли, бе? Ще донеса подаръци, аз съм дядо Коледа.